Така, здравейте, приятели, ще правим втора част, ето го магарето. И сега се пускам парзалката там да внимавам, че е счупено. Не знам дали виждате. 3, 2, 1. Уи! Ох! Ударих се. Да го внимавам да не се пребива. О! Пеперуда! Тя замина. Не знам дали я видя. Сега там може да... Тук знаете ли, че има шарани? Чакайте да ви покажа. Тук има шарани. Ето. Ето. Чао, приятели. Чао, приятели.